Привет, прекрасни дами! Днес ще обсъдим, що е то идеалната жена. На първо място, защо реших да обсъждаме тази тема? При мен идват най-различни жени, които има едно такова вътрешно усещане за нужда от валидация отвън. Тоест, пример, вървим, оглеждаме се, ние си харесваме някакъв мъж, той обаче не ни гледа, не ни обръща внимание и се появява едно вътрешно усещане, аз не съм избрана, аз нещо сигурно има, нещо трябва да си направя, нещо с мен не е наред. А всъщност има едно нещо, което се нарича якор на идеалната жена за всеки един мъж. Това е различен типаж. Якор, първо да кажа, това е емоционален отпечатък. Как се формира този якор? Формира се, когато се е случила така наречената първа ерекция на мъжа, първото вътрешно възбуждение, възхищение. Вау! Това може да се случи, вътрешно възбуждение. Може да бъде на съседка, там на съученичка, даже в яслата, това може да е в детската градина. Първи момент, в който нещо вътре в мъжа е зажужало и той е запечатал тази картинка. И от тогава насам той носи този емоционален отпечатък заедно с него в своя живот. Затова има мъже, които, да речем, предпочитат брюнетки, други пък предпочитат блондинки, други предпочитат по-слабички, други пък искат така да е по-пишна дамата. При всеки един това е различно отпечатък, като не винаги отпечатъка е външен, понякога той е вътрешен. Да речем, ако мама е била строга господарка, така, повече му се е карала, то тогава той, когато види такава силно характерна жена, при него действително се случва възбуждение и той казва: ето тази е моята жена. Впечатлява се от това и нея иска да ухажва. Друг пък обратното. При него може да има отпечатък емоционален на нежност, на сексуалност, на мур-мур-мур, когато жената е такава нежничка, сладичка, даже лигава на моменти. И то именно от това се привлича. Така че, скъпи дами, на първо място, осъзнавайки това, вашата тревожност в момента, гледайки това видео, осъзнавайки всички тези неща, вашата тревожност спада. Ако при вас остава някакъв вид тревожност, това вече трябва да се наработва. Да се работи с това вашето либидо да не се включва на мъже, които са хладни. Примерно от една зала пълна с мъже, вие ще си изберете трима, които гледат на някъде другаде. Това вече тук е такъв сигнал, къде трябва да се работи с това нещо. Да не се активира вашето желание, либидо на хладни мъже, а да се активира на топлите към вас, онези, които на вас не обръщат внимание. Не да обесценявате техните погледи, тяхното внимание, а именно към тях вие да се отваряте енергийно, на тях да давате шанс. Избираме измежду онези, които избират нас, а не да се борим да искаме там внимание от някакви мъже, които ни избират нас. Как разбирате, че вие сте попаднала в идеалния типаж жена на даден мъж? Тогава, когато мъжа флиртува с вас, инициира контакт с вас, пише, звъни, там хвърля ви погледи и прочие, и прочие. Търси вашето внимание. И може да се успокоите. Това вече е преминато 90% от пътя към сърцето на този мъж, когато вие сте попаднала именно в този типаж. Ако вие не сте попаднала в този типаж, то няма смисъл да правите каквото и да било. Тогава се запитайте с себе си, а защо искам точно тук, където няма някаква инициатива в моя страна, защо аз продължавам да искам точно този мъж. Тук вече говорим за преработка на така нареченото привличане, защо ви тегли към хладни мъже. Това вече трябва да се работи. Това може да се работи както в групов практикум, така и в лична консултация. Така че, скъпи дами, имайте предвид всички тези неща. С вас всичко е наред. Вие сте вече достатъчно именно такава, каквато сте. Вие сте красива именно такава, каквато сте. А не, ой, чакай сега, като се сложа гърди, всичко ще ми хареса. Като си направя носа, като се сложа екстеншени, като там не знам си какво си, не знам си, що си. Не, при мен са идвали жени, които дори вече всичко са си направили. И пак онова вътрешно усещане стои там. Тоест, не винаги
външната промяна е гаранция за по-висока самоценност и по-висока самоувереност. Имайте това предвид също. И ако вие тук откривате себе си, то чувствайте се добре дошла в моя канал. Чувствайте се добре дошла на лична консултация, на групов практикум. Изпращам ви любов. И помнете, че вие сте най-красивите от света.